И какво става, хора? Аз съм Алекс. И днес ще играем на Brawl Stars. И днешната ни мисия е да вземем или Драко, или Спайк. Сега ще ви покажа само първо. Може да има кредити. Няма кредити. Добре, тук. Добре. Кредити. Добре, ще вземем кредити. Всичко, в което видя, добре да е всяка оферта, която има поне малко кредит. Всяка оферта, която мога да взема и видя, че има кредит, ще я взема. Ето тази. Перфектно. Добре. 92. Добре, ще дам малко джемова или 2 джема. Това го взем заради подаръчето. Нека да бокснем. Аз знам, че ще е реар. Значи е супер реар. Смога сме. Тъпо. Така продължаваме. С... That's pretty good. 24 джема. Но няма да го направим, защото ще съберем. За да можем да вземем Спайк. Така. Сега най-важното е да съберем на сърч за 100 кредита. Или другия вариант. Да изпълна някой квест. Например, този Слариен Лори ще го изпълним. Буквално нас ни трябва 200 кредита. Точно 200 кредита. Затова, да. Лари, ето го. И започваме. Трябва да изпълним квестовете. 4 победени трябват, така че нека да се заловим за работа. Така. Или, добре. Цък. Чайте, че тази Шели май нещо... Тази Шели май нещо ми се дърви. Ева тук. Ето тук. Добре, аз ще си я взема. Това е Шели. Не, тръгвам си. Арел. Аз ще мина ето така. И тъпите. Чай ги щупа. Ей, тая тъпа и колко е мразя. Това нищо няма взем. Ще поудела. Естествено, че има някъдето е събрал всички ги бравари. Тук е 3500 куп. 30300 купи сигурно. Бруш Халифър. Той е Бъзлетир. Нещо много зачи. Ма, издразва. То много ме дразва. Не. Това не може да е честно. Скоро ще имах квест. Кой беше освен Лариен Лори? Не ме интересува, пускам код. Колкото и да мразя код, пускам код. Да, код. Колкото и да го мразя, пускам код. Забравих да кажа, докато не вземем или Драко, или Спайк, видеото не приключва. Така че очертава да е около 30 минути. Че аз съм слабак.
И между другото, аз докато играя, вие може да джойнете в моят Brawl Stars клуб. Алекс Чо, така се казва моят клуб. С, мисля, че 5 ота. Знаете ли какво? Преминаваме към схема кемпене. Схемата кемпене, нека да я започваме. Так. Не. Лайън, не. Тук има някакъв лион. Добре, знаете ли какво? Ето така. Сега така. Скуик. Ще опитаме. Виж ли го какъв е слабак? Аз мога просто да го отрепа тъй. Добре, естествено. Момент, че не дойде някакъв мен да изкемпи след това, след като съм станала малко. Да, това е съвсем нормално. Няма значение, ако ще и тук да съм най-нацепен, да се умееш да изкемпа, защото съм на 108 кил. Естествено. Може да изкемпи, например, на кутийка, защо мене трябваше да кемпи? Зареди, ако може. Да е днес, ако може. Благодаря ти. И до него беше. Не. Та няма се разбера с тебе. Мога те да се разбера с такива боеве. Без да искам да го изпуснах. Тъпя поко, гледайте го къде кемпио е. Айде, уби го. Той сега мене уби. Казвам за малко ще изчупа телефона в главата. Но няма да го правя, защото нямам друг телефон. Изпълнихме един квест, представете ли си, бе? Изпълнихме една четвърт от него, но изпълнихме, бе. Аз скоро ще направя, между другото, ще направя втори епизод на Инсомния, защото си прочетах учебника по английски, вече помня думите. За това ще разберем какво се прави. Цък. Добре, също ще се занимавам с лъбовлетия, защото ще ме изкемпи много мощно. Той ще ме изкемпи с два удара, брото. Брото кино бази. Браво. Поздравления. Това Рико ми изглежда, че е много тъп. Това Рико беше много тъп. О, не. Добре, поне сме на второ място. Това е добре. Това е добре, че сме на второ място. Или пък имам някакъв малък шанс. Брото кино бази. Ту. Гледате го сега. Преценява си улта. Гледате ли? Да. Това не е значение, от значение това. Така. Опа, е. Как 3, бе? Не трябва ли да е 4? Добре, това не е значение, важното е, че го помпаме. Хора, нямам търпение да видим дали ще вземем или Спике, или Драко. Но аз искам Спике.
Буквално за Спайк си мечтая още както започнах да играя през 2018. Просто много искам Спайк. Първо, че е супер добър бrawler. Трето, много добър бrawler. Четвърто, много готин бrawler. Бе, бrawler хубав бrawler е. Не ми се занимава. 19 се купи. Кой ти ги дава? Където? Добре, 3 от 5. Знаеш ли какво мисля? По-добре на нокаут, защото там битките са по 20 секунди. Максимум. Някъде 20 секунди с тия битки в нокаута. Една секунда обаче. Така, хора, продължаваме. Малка паузичка. Нека да убием тази Емс. Той не е хубаво. Той не е хубаво, което се случва. Сега гледайте. Гледате ли? Гледайте. Не. Това не е хубаво. Да, благодаря ти. Аре, мипъл. Просто му фъргаше това. Ма ти нямаш улт. Това за какво ти беше? Ти да имаше ултимейт. Оле, той е много тъп. Той си изхъби гаджетите, тъй. Той бие пръстените, той е Ханк, ако не знаеш Тапанарио. Ботоки, но дази. Ей, са той Ханк, тук уздеве ме дразни. То се е кръстил буквално Roblox. Това ако е някое 10 годишно момче, което играе само Roblox и тества за първи път тази игра, аз ще се самоубия. Мале. Удея. Добре, явно не беше това, което мислех, че ще бъде тази игра. Защото изгубихме. Директно дам плеги. Изпълнихме квеста нокаут, без да знам. Топа. Изпълнихме някакъв квест. Чакай, ние изгубихме. Ма той има квест да изгубим. Добре, това не е значение. Продължаваме. Брат, защо сега точно когато искам най-много спайк, в почти всяка игра има някакъв спайк. Но скоро аз ще имам спайк. Гледате ли как ще го убия обаче? Гледайте. Видяхте ли как го убих? Мико. Мико, лико, лико. Хайде, потребахме го. Така, продължаваме втори рунд. Аз пак директно тръгвам към спайка. Защото той е най-опасен. Аз го видях ето тук, да. Директно към пикето. И за една бройка ще да го оцеля. Не ме интересува, идвам от тук. Топа. Това беше лесно. Това не е от значение. От значение са ето тия кредити, които ще избедат. Топ. 100 кредита. Мале, нямам търпение. Буквално сега само ни трябва точно. Буквално още малко ни трябва. Започваме да фармим с... Кой ще е най-близо? Добре, сега ще се върнем като разгледам с кой бrawler ще играем. Така, хора, върнах се. Ще сме на Франка. Затова нека да започваме. Ще правим... О, Динамайк, здорова! Мон, дола, мон, дяла. О, нет. Тон. Продължаваме. Мислих, че то се е кръстил нигър. Пускаме гаджет.
Ама, майко! Мали, изкемпи ги двамата. Сега на тия трябва да им е много лесно, защото ги изкемпих и двамата на кръст. Аре бе, той е пред вас, бе! Слабачи! Ма това е много слаба, бе! Това е много слаба! Ма един път... така... Убиха го, бе, могло. Мале, без да искам си натиснах това. Не. Добре, пак не убиха. Давай. Давайте. Добре, явно ще стана от третия път, явно. Няма да е от първия. Аре, тая е много слаба. Тая е по-слаба от слабите играчи. То да дам на 2 годишно ще е по-добро. Аре да чакаме Legendary, браво, по-бърже. Но не ми пускай Sugar and Spice. Отивай да го трепиш. Той ти е буквално на 2 хинта от смъртта. Аз върно познах, че е на 2 хинта. Добре. Браво, Пипере. Мале, много качвам. Динамайк, здорова. Дон. Падна ми дистанционното. Боец. Защо толкова често срещам някакъв дет се казва боец? Шейд. Ей, биги. Сега има голям шанс с тази игра да е загуба. Имате един от най-нацепените. Знаете ли какво? Правим така. Правим така. И е така. Много се драсни. Тая Манди си го изхъби. Чакайте малко да е. Айде да е, моля, изчакайте да е. Мали, тя върна, че бие през стените. Този шейд. Ева ми тука. Същата при... Тя са навряла в тровата, брат! Що? Изхъбих си улта заради това. Не, тая игра ви казвам загуба е. Сега ви казвам. Казах ви, че е загуба. Мара, тук е пълно с някакви неща на Спайк, бе. Защо Спайк е навсякъде в тая игра, бе? Тун. Мале. Това ще бъде доста мъчително. Чакай, какво правя? Ма чакайте, той без това повечето ми дяса около 30, почти 30 минути. Не точно 30, но повечето са почти 30 минути. Така че няма да е толкова страшно за мен. Свикнал съм. И аз имам тази плеер иконка с този Game Over. Аха. Бе, какво тук се крия като мишка, бе? Какво се крие и аз като мишка? Стънах я.
Мале, трябва да бягам. Това тъпо куче на Джеси. Искам да изтрия този бравър. Това тъпо куче. Това огром почти успя. Това огром твърде много иска да ме убие. Аз няма се. Пак ме уби Джеси. Супер. Отивам при Суперсел, докато не стоят този бравър. Няма да се тръгна от тъпким студио. Искам да изтрият Джеси. Това е шибания бравър на света, брат. Искам и да изтрият този играч от тази игра. Искам да изтрият игра. Добре, толкова ли трябва да си смотал да си пуснеш ултимейта до него, а не върху него? Аре, бе, той почти се самоуби тоя. Това куче. Тъпото и куче на тая. Къде е Джеси? Къде е Джеси? Няма да занимавам на тази Джеси. Знаете ли, какво не ме интересува в Манк, пускаме този. Не, няма да го пускам. Мале, ще подея. Просто искам да ми подарят Спайк. Не може ли? От Legendary какво ми дава тъпи скинове? Не е честно така, не е хубаво. Супер. Значи, Спайк. Вижте, тук има един Спайк. Тук има 5000 чорапа и играчка на Спайк. Тук още спайкове. Тук тройно повече спайкове. Те тук факт, какво го направиха? Роботилницата на Спайк ли? Добре. Да, аз много искам Squeak, много е добър. Помисля, че всички сме с ултимейтове. Гледайте сега. Гледате ли как ще ги изкемпа всичките? Не ги убих аз. Добре, това не е значение. Така, върнах се. Добре, тя мисля, че ще са слаби. Ако не говорим за Тара, тя буквално се изкъртила буквално. Тя е буквално на червенката планетка. Забравих и името. Няма да е лесно. Бягайте! Всъщност, то Спайк е... то всичките пак на плея гейми. Епи! Готов е. Мале, бягай. Добре. Отивай. Не. Squeak. Залепи го за него. Залепи му го. Така. Не. Така. Беги. Нищо. За нищо. Какво толкова? Добре. Не. Това се тръгва. Убиха Спайка. И тия тъпите... Чакай. Айде. Топа. Убиха ме. Да. Давай. Успееш. Squeak, вярвам в тебе. Добре, какво толкова? Айде, на загубата имаме вече 5000 загуби. Да, бях прав, че това видео ще стане около 30 минути. Може и повече.
си имаме Мипъл, който явно е доста нацепен. Добре. След тази пауза, в която ни сложиха дисплей, нов протектор, исках да кажа, продължаваме. Да. Цъкаме play. Сега с новия ми такова. Забравих му името. Забравих му името Дисплей, не дисплей, Протектор е много по-странен. Защото ми е стъклен, на стария ми беше от уния гумените. О, тая. Не, това ще хъртя. Тая Макс откара на почти на всеки кила. Че ни даде буст. Цък. Мале, само аз съм останал. Чекайте, трябва да се хилна. Гледайте си. Мале. Буквално е все едно стрелче през стена. Помик има пайта. Или пайто. Мале, тая мек. Сега ще я види. Тая мек много ме издразни. О, Динамайк, здорово! Мондиала. Още много малко ни трябва. Буквално още една победа ни трябва. Още една победа. Победа, още една ни трябва да... Добре, един е изкъртен. И то беше един от най-важните, който трябваше да изкъртим. Ей, за една бройка ще те убия. Хора, трябва ни още една победа. Давай. Ауч. Ей. Мале. Нямаше как. Ей. О, тук има някакъв. Тук има някой. А кой бе? Който би можел да бие през стени, сега разбрах. За жалост имаме загуба. Точно когато ще ми трябва да спечелят, ще загуба, естествено. Когато ми трябва да загуба, защото много често, като искам да си вдигна купите, искам да изгуба по една-две купи и не, ще спечеля. О, не. Точно се радвах, че няма Buzz Lightyear. Той има... И тази игра загуба, сега ви казвам. Но чекай, аз сега осъзнавам, че губа изключително много купи. Ма то, какво му интересува? Аз ще ги вдигна с спайка. Аз с спайка ще ги вдигна тройно. То важно един път да спечеля, па да ги взема. О, Динамайк. Мале, искам да щупа нещо.
Я видим колко купи сме изгубили и колко купи ще получим като цяло. Май 0. 2 купи. А колко сме изгубили? Не много. Добре. Буквално виж колко ни трябва. Буквално една победа ни трябва. И тази победа мисля да пробвам да я направя на това. Или на шоудаун. После ще пробвам и на това. Но забравям им имената. На баскетбола. Мале. Аз съм като някой дърта бабичка. Дето и кажеш нещо и след 2 минути вече няма да го помни. Супер се смили се над мен и ми дай ботове. Може даже да не използвам ултимейт. Гледам сега взема колкото може повече power up-и. Си пусна гаджета, за да не бяга той Нани. Чакайте! О, магазин! Ние сме готови! Yes! О, мага! Мисля, че... До 85 да стигнат. 3, 2, 1. Моля се. Не. Няма да взема спайк. Не ми дава да взема спайк, не. Не. Хора, не знаете колко съм тъжен, защото аз спайк супер много исках, брат. Буквално исках спайк 3 пъти повече от този тъп Драко. Той е много слаб, аз го знам. Другия ми акаунт го имам, Драко. Добре да направим една тъпа игра с този тъп Браулър. То буквално това е някаква тъпа смесица между Лили и Амбър, буквално. Сега буквално не знаете колко ми е тъпо. Това буквално е Лили с някакъв по-дълъг рейндж просто. И малко повече демидж. Това е бах слабото. 770, брат. А спайка бие толкова само с единия ушип. И то всичко отгоре, това са ботки. После като ми даде някакви силни... Гледай го, брат. Кой е това? Кой е това, ми кажи? Той с 2 му бих бул. Аз си представям той слабак срещу Франк. Той ще има го бие. Ми хора, това ще бъде днешното видео. Аз бях Алекс и чао на всички.